Здравейте, аз съм Бимифилс и днес ще си поговорим относно Support Barba. Ще си поговорим за някои важни неща. Ще разгледаме предмети, умения и някои важни като съвети как да играем по-добре. И какво да правим като геймплей, за да може да го подобрим. Значи, ще си поговорим първо за предметите. Така, използваме 4 части Рейкър. Значи, шудри, ръкавици, армор, панталонки. Така, използваме Леори Краун. Коронката, защото ни дава двоен. Добавяме си допълнителен cooldown reduction. Това е ясно. Тъй като това не е основният стат, който търсим, е супер лесен за обличане барба. Има много вариации, но това е най-добрия, като в момента много повър вариант. И ще ви обясня защо не използваме, примерно, броната за тъфнес, а не сложим тук и кърботушки. Стигаме до тук. Амулет използвам този Роналд Локет заради Increase Gold and Health Pickup радиуса. Тъй като все пак трябва да обираме головете за доктора. Немезисите, според мен е ясно, що ги вземем, за да не имаме елити, когато имаме пилон. И ние сме човека с немезиските елит. За пръстен и полза на Band of Might, защото когато използваме Furious Charge, Gunstop, Orlip, взимаме 55% Reduction of Damage, защото стоя между 50% и 60%. Както сега ще го видите. 75%, чорно се става 110%. Тъфнес. Така, следващия пръстен е Oculus Ring-а. Ще го ползваме. Това е страшен бъв за Damage. За Damage дилърите. Кръгчето прави 84% повече Damage. Супер е. Използвам щит Storm Shield. Всъщност не ми е много хубав щита, листа на втори секондари статус. Хубав, нали, защото имаме Reduced Damage from Melee атаки и Reduced Damage from Range Attacks. Както и да е, че това не е толкова важно. Използваме Pick Sticker, защото най-лесно може да си добавяме Increase Attack Speed и Reduce Cooldown. Също така, поне потвърдена точно информация. Damage също за рове и също хилани. Макар че тук не знам дали го дава като бонус на партито. И че мога да ви кажа. Тия бутушки ги ползвам, защото наистина по-рез се ползва с тях. Минава през стени. Че много е важно да знаем, че стените от, нали, има фикс, който пуска стени на някои от елитите. Това значи ние не мога да... Ние ще минем и ще може да пълнем. Понякога път може да... Ако не сме с тия бутуши, ни спират. Не даваме Ignore Pain. Даваме бъфване. Даваме нищо по парт. Някой от партито ще умре. Трябва да предотвратиме. Ползваме това колаче. Чиланик чейна. Защото чрез Warcry се обучава му спи на цялото парти и се придвижваме по-бързо. Какво ползвам в куба? В куба ползвам Solanium, който има шанс, 4% шанс да ни изпълне код ударен critical hit, да ни изпълне Hell Glob. Това е много важно, защото ние сме Hell Glob генератор, защото бъфиме уж доктор. Това е много важно да го знаете. Също така, сумани има и Eternal Cooldown, тъй че може постоянно да спаме както едно време. Но затова има един друг скил, който ще ни помогне, който ще говорим с малко колана. Втория клон, който използвам, той в армор слота на Кана, е Pride of Cassius. Използвам го, защото нямам хубав клон в момента, иначе мога да се размия. Това клон е хубаво да се размия, така имате хубав Pride of Cassius. Задължително трябва да е 6 секунди, да не е по-малко. Ще ви обясна после защо, защото по-точно по-добре сега да ви обясна. Принцип с клона и с руната ще имате 10 или 11 секунди. 10-11 секунди трае ефекта. През това време вие трябва да ходите да пулвате, да разкривате много работи.
Затова и трябва максимално време на ефекта, също като трябва да го поддържате през целия рифт. В смисъл, нон-стоп трябва да има DPS, защото без едно пен, в повечето случаи могат да умрат. Поемам в запръстени амулет и слота, имам зодиак, за да мога да си рефрешвам колоналните, не мога да пускам и Норпейн, Warcry, Threatening Shoot и така нататък. Някой ще каже, че без мечовете, ако се чуете, що не се използват пулката с мечовете, като генерираха No Fury, да, хубави са, но това е по-добрия вариант, който мога да ползват в момента. За легендарни джемове се ползва токсин, защото дава повече демидж, повече дебъф срещу чудовищата. Гоголка е ясен за cooldown reduction, също така ни дава toughness до шанса. Rat of Lightning ползвам, защото се предвижам повече 25% повече movement speed, който е след капа. Това е много важно да го знаете след капа, който принцип ни е там 25%, но ние може да го минем с 100. Минавате капа с 100. Легендарен джем. Другото, което мога да го смите, ако смятате, че не мога да се справите и правят много дени, че примерно умирате като са по-добро, което повярвате ми, трябва да става. Ако умирате, мога да ползвате изотерик. Така. Сега поговорим малко за уменията и що ги ползвам. Ground Stop с Jarring Slam за 10% шанс да пусне, когато ударите Critical. Когато ударите на някой враг, той има 10% шанс да пусне глоб. Това е много важно, защото вие стаквате. Целта е да стакнете 5 стака на доктора с Хел Гула. Защото той има пасив, който му позволява, когато има, когато някой в партията около него, нали, и той се усеща, вземе Хел Глоб, да му дава процент интелект. Това е много важно, защото 5-те стака дава страшно много проценти, за които дигат интелект, който съответно му дига демича. Третинг шот с Фалтър, това е с дебъф и бъф на чудовищата, значи бъфите демиджа, които поемат, и дебъфът е демиджа, който трябва нас. Това е супер як скил, който много често трябва да пускате. Също използваме Rage Flip, а не Harpoon. Rage Flip е много по-удобно, защото когато посегнете, когато дръпнете с Rage Flip, чудовището минава зад вас. По този начин вие заставате между чудовището и партия, ги мятате директно зад вас. Много по-бърза пулинг и по-бър от Харпуна. Забелязал съм хора, които играят с Харпуна все още. И просто да ви кажа, наистина Харпуна беше много готин, но това беше при 3-4 сезона. Сега, особено с Crowd Control Resistance, който дропа чудовищата, Rage Flip е по-добрия вариант. Fury of Charge, за да се предвижваме, за да трупаме Toughness, това ни е основния Movement Skill. Изключително. Подвижни се смело, Ignore Pain, се играе с Мопроволата, защото това е единствената руна, която влияе на цялото парти и дава Immunity to Control and Panic Effects. 5 секунди, с клона стават 11, 10 или 11, 11 принципно, а доказвам 10, защото все пак трябва да имате една секунда клона време. Използваме този пасив Inspiring Presence, за да имаме 100 ярда разстояние, в което му пуснем Threatening Shoot и Warcry и да хване всичко. Защото когато сте на голяма зона, хващате повече, особено Threatening Shoot и правите много голяма нещо. Sword and Bird използваме, защото получаваме, когато носим Shield, точно заради махането на езотерика, носенето на другия меч и така нататък, на пикстикера на дагера. Все пак губим някакъв тъфнес, особено когато носим Rat of Lightning, губим доста. Тъй че когато носите Shield и сложите този пасив, вие ще получите 30% по-малко демидж, което когато ви не са удари, и ще редуцирате фюрието, изискването за фюри на някакво умение с 20%, което е супер. Това означава, че примерно да кажем, ако пускате 10 куки, ще му пуснете 12. Примерно казваме, грубо казваме, може да не е точно така. Nerf of Steel е пасивката ни за безсмъртие, да маем смъртта и така нататък. Pound of Flesh, принципно
се ползва, за да може да следите дали имате 5 стака. Когато имате да следите стака, който е на уж доктора, не е вашето. Когато вие имате 5 стака, това означава, че би трябвало и уж доктор да има 5 стака. Обаче тук има един триков момент, в който искам да ви го кажа. Ако се отдалечите далече от уж доктора и вземете го, то ще ви го чете. На него няма да му чете и вие може да си мислите, че той има 5, обаче той може да има 4, 3, 2 или по-малко. Така, сега. Нека поговорим малко полезни съвети. Когато влезете в парти, в който случай вие ще бъдете, независимо как се разберете с самото парти, вие ще сте инициатора, примерно, казвате, ходите някъде, спирате, биете банера, тук ще е място, почвате да дърпате. Старайте се това да е на големи места, или евентуално по някакъв път на елити, зависи какво бите, ако сте на спидове, спирате се на елити също, но е хубаво да е на по-големи отворени места или на кръстопътища. Защото когато е кръстопът, вие теглите примерно отляво, отдясно, отгоре, отдолу, отвсякъде. Като много е важно, когато влезете в един рифт, когато видите някаква група, не веднага се забиете, да продължите малко напред. По този начин ви се забивате в една втора група, дърпате всичко отзад. Много е важно да дърпате всичко отзад. След което сте си бъфнали танк, какво си пуснали танк като маги, които трябва постоянно да ги имате. Отидете напред, разузнавате, дърпате. По този начин правите на едно място 3 пула, които стават един голям. Това е много важно. Също така, когато играете, вие сте главния човек, който ще пула чудовищата. Трябва задължително да наглеждате Хелглоб стаковете на уж доктора. Това е изключителен бъв. Също така DPS в партито ви, примерно това уж доктор, Wizard, Кера, Турмонг, трябва да имат, да стараете да имат 100% uptime на Ignore Pain, защото това е най-важният скил за тях, който трябва да има активен, защото без него нещата стават лоши за тях и те могат да умрат. Това трябва да разумавате, трябва това, трябва това, но трябва да го правите за по 10 секунди, се върнете да им лети и да тръгнете пак. По някой път могат да оцелеят. Нали не е толкова фатално, но го имате на прит, че е хубаво да е почти постоянно. Когато примерно се сбиете и трябва да се продължи, защото примерно доктора е основният читач в, по време на рифта, когато биете трашови елити, Монка може да помогне за сингъл таргет, той е главно за боса. В принцип генератор Монка. Уизарда малко повече му да помага за траши за елити, но генератор Монка като цяло е през цялото си е един вид тайляк, през цялото време за рифта накрая вие стават тайляката, отива прибия боса. Както и не. Когато трябва да се преместите на друго място, защото има повече траш, има други елити, има пилони и така нататък. Задължително, ако е останал елит назад, вие трябва да се опитате да го тръпнете и да го докарате. Да, много е трудно по някой път, но затова сте и барбове да теглите. Както се каза, няма как. Това, което мога да ви кажа, полезно е. Когато има шилд, някой елитен пак е с шилд и е в момента си е пуснал шилд. По-добре не пускайте рейдж флип, тъй като ви няма, така или иначе няма го дръпнете, обаче пък ще му помогнете на трупа краут контрол резистенса и след като му падне шилда пак няма мога дръпнете и се получава малко тъпа ситуация. Не всеки път може да го видите, не всеки път може да се прецени, но просто го имате на предвид. Хубаво е да го знаете това нещо. Защото дори в шилд елита трупа краут контрол. Другото, което е джигърнаут фиксите. Джигърнаут фикс, по-точно не е фиксите. Значи това е новия фикс, който, когато си пуснат къв елит, малък голям къвто ще да е, вие не могат елита. Това означава, че не мога го примамите. Сидите до него, удряте го, въртите се около него, той ви следва. По този начин вие можете да го преместите към вашата избрана точка. Относно, по-друго да ми кажа, което сещам, в момента не се сещам. Нека си поговорим малко за пилоните и за това, кога трябва да ги взимам.
шилд пионите. По-точно не са шилд пион, ми си е шилд пион. Шилд пиона го взимате възможно най-бързо. Ама наистина възможно най-бързо, стига на всички партии са живи. То пион и ще ви помогне да си скипнете, да идете вие съвсем спокойно си пулвате, ако трябва цялата карта се разна и така нататък. Много е важно също и да внимавате, нали, каквото разкривате там за процент, защото има някакви пилони, места, които може да спамат пилоните, затова ще го напишем по-долу, малко по-различно. Допълнително няма да ще изима видеото, едно кратко текстче. Относно спида, това е вече зависимост от партията, мога го вземете и ситуацията най-вече да е. И парти ситуация мога го вземете моментално, мога да изчакате. Защо мога го вземете моментално? Искате да скипнете примерно самия мап, много кофти мап, гадна популация, малко траш, много траш, няма значение, ви трябва да скипнете зимата, мога го вземете и без елит. Може да изчакате малко, примерно защото е страшен буст демидж на уизарда. И когато той влезне в архона, малко при влезне в архона, взимате го и той по този начин ще изпари много повече елитите, когато купирате паковете. Са за други пилони. Кондуит пилон. Значи това е пилон, с който мога да направите страшно много прогрес. Значи никога не го взимате веднага, ама абсолютно никога не го взимайте веднага. Намирате го, цялото партия се премества близко до пилона. Има траш, трябва първо да си, трябва да през това време, докато вие се групирате, защото трябва да търсите елити още, за да може да има прогрес. През това време партито ви почва да ти траша, значи колкото по-малко траш, толкова по-добре, защото пилона има лимит на колко таргет има да засяга, когато го вземете, и това много влияе. Ако вземете 2, 3, 4 пака, или поне 3 пака, дръпнете, това е супер буст. Така, значи за ченнелинг също мога да се вземе веднага, за да се скипне, помага. За скипване може да се изчака малко, защото уизарда също така, ако е по време на бос, може също да се изчака, да не се взима веднага. Зависимо с как е прием генератор монка, накрая вече му е супер голям бъв. Power пилона, значи това е най-силният пилон. Също така е много важен за босса, примерно ако имате, може да се запази, ако примерно се падне на левел 1, може си оставите малко траш, за да направите прогрес, да идете си изчистите другите карти, да се върнете в града, влезете в левел 1, да си отворите босса с силната пауъра. Ако не става, правите същата ситуация като с кондуит пилона. Кога трябва да ги взимаме пилоните, когато имаме босс и кога не? Значи след 80-85% е хубаво да си запазите пилона, ако се падне, защото за босс си е бъв, просто добавен. Когато примерно вече имате пилон, призовете босса, започне битката. Ако не са някакви спидове, може да се вземе и на 80-85%. Може и на 75%. За зависимост на какъв е спида, колко добре са ви екипирани DPS-ите. Принципно Ген, Монка или Уизарда. Един Уизард може с един Power Pillow, да кажем за около 30 секунди да убие бос на 90-95 кредитари, ако е наистина стабилно уяден. А ако не е хубаво да чакате да падне на около 80% поне. А когато пушвате, пилоните му се взимат и под 50%, зависимо с колко време имате. Зависи колко демидж може да прави, това вече с течение на обиграване, му се прецени или вече когато някой ви каже. В повечето случаи по-добре казвате, вие ми казвате кога, аз го взимам и така нататък. Защото по някой път вие не може да прецените демиджа, който прави даден DPS. Взимат си под 50%, по някой път се чака почти до последно, кажем Power Pillow трае 30 секунди, на вас ви остават 33 секунди, отидете, взимате го на 31-та или търсите 2-то ротейшена на Conviction елемента на генератор Monka и така нататък. Много е важно да има комуникация. И това от мене, надявам се информация да ви е полезна, да ви помогне. Ако нещо пишете в темата, аз съм Минифюс, това беше от мен всичко.